Здравейте на всички, най-накрая се завръщаме с поредицата най-забавните тиктоци, които вие сте ми изпратили. Ще има линк в Discord сервера, където може да правите още подобни видеа. Сега може да харесате клипа, се абонирате към банка и нека да видим какво сте ми подготвили. Какво да е това, бе? Вие сте по физика. Вие О, не. тук? Нали ти решихме контролното за 6:00 и ни кажа да дойдем тук. Добре, нещо ще ли за парти? Да, ви. Нещо за парти, вика. Майко. Парти. О, Сладори, какво става? Не, аз не мога да повярвам. Абе, я пини малко. God Song между другото на Тони Стораро. О, Това беше остави само ме. сок, бе, брат. Сок, окей. 258 964. Ти какво правиш, бе, брат? Аре, момчета! Айде, момчета. Много яко парти! Не. Окей. На нас и свеж видеа стават все по-трудни за гледане. Няма да ви лъжа. Пичат, който си мисли, че всеки му гледа гаджето. Гледам нещо, гледаш моето момиче. Окей. Нека проблем ли има? Damn, boy, окей, damn. Трябва да пресечем улицата и там да не ни гледат хората. Искаш ли? Щом като гледаш гаджето ми. Това е моето гадже! Оу. Момчета, дръжте ми, че ще го бие то. Разбирате ли ме, бе? Ти от кой отбор си, бе? Ами от Левски. От кой отбор си долу в коментарите? Така ще му се размина. Моля. Не, няма как. Най-свеж е може би най-големият тиктокър в България. Няма как за 3 дни да имаш 75 000 харесвания. Дейм получаваш едно от мен. Какво се случва тук? Най-светият християнски празник и искам да зарадвам няколко деца в нужда, като им подаря скромен подарък от сърце. Нека бъдем добри. Който се сеща за някой от дете в нужда, може да ми пише. Моля. Коледа наближава, най-светият. Малко се обърках, няма да ви лъжа. В момента, в който семейството Маймунки се събира на сцената на Бушироко. И една невероятна парти горила. Имаме парти горило. Имаме вече парти горило в Пловдив, в Бушидо. Аз не мога да повярвам. Вижте, аз не съм... Вече съм в София. Изчезнах от Пловдив и вече има парти горила в клуба, така ли? Аз не мога да повярвам. Вижте какво се случва като ме няма. Вижте, нещата излизат извън контрол. Ще трябва да отида да ви горилата, няма как иначе. Какво се случва? Защо има горила, човек? Не, аз съм в... Окей. Нямам търпение. Я видим тук какво става. В Инстаграм беше друга. О, не, стига да е. В Инстаграм беше друга. Не, брат. Стига, остави да спи. Дай Боже всеки му такова самочувствие и такава смелост. Това не е ли Мони? Или как се казваш тази от Ергена? И бродя улиците без грим. Без грим? Казвам цигарите и в същото време се разхождам с сламка в ръка, която да замества традиционната цигара, за да мога да утоля не своята никотинова зависимост, ами по-скоро навика ми към това да държа нещо в ръката си. Такава смелост, такова самочувствие, такава гордост и надменност няма и на къде. Пожелавам го на всеки. Дай Боже всеки му. Това знаете ли, че май във Варна, между другото, поздрави на Мони, май така се казваше, че спират цигарите, на всеки пожелаваме тия работи. Само добри работи да се чуват. Погребението кой го пъти? Никой, тя още си лежи там на пътя. Това не беше смешно. Алекс, защо засмя? Аз какъв съм гадняр. Ужас. Аз съм буклук, съжалявам. Това не беше... Не беше смешно. Какво ми е в главата 24/7?
Окей. Ето, какво става? Това е в Бейбе ли? Ей! Ако някой още днес не ти е казал, че си готин, готин си. Мерси! Паце Сандев, Много ми е приятно, че ме покани на среща. И на мен ми е много приятно. Между другото си много красива. Абе, да те питам. Това бебе не е твое, или? Кое бебе? Това? Това ли? Мое? Много е сладичко. Много е готина. Браво. Живо и здраво. Живо и здраво. Живо и здраво. Какво? Ало, мамо. И тая не става. И Ей! дете има. Не съм гей, престани. What the fuck? Ела! Чакам те вкъщи сама. Ела! Не мога без теб да Какво беше нататък? Окей. Фак. Окей. Обичате ли Коледа? Гиранът са и малкият също е гиранът. Бати яката шапка има малкия между другото. Или малката, не знам. Какво се случва? Споко е, брат, няма да падна. Ай, няма спиране! Аз се отрихвам газо! Ох. Виж какво става! Какво стана, шефа? Къде падна? Виж какво става! Нищо не виждам. 30 метра слянах навърша надолу. 30 метра вика, окей. Опитаха да унищожат казанията ни за ракия, да съкрушат вековна българска традиция, слагаха лицензии и ни третираха като престъпници, но не успяха да ни пречупят, защото каквото и да стане, ние сме българи. винаги ще пием. Окей. Ракия. Вау. Консумирайте отговорно, силно. Това не е Палестина, не е Украина. Това е кичука. Бръмчи. Уау, кичука ли, братле? Смърди на лайн. Ей, йоу! Миризмата беше непоносима. Само да ви питам, виждате ли тук работници от ВИК някъде? Какво става тук, човек? Пак ви казвам, аз оставих Пловдив за колко? 3-4 месеца и нямаме улици вече там, гайс. Какво става, бе? Не поддържате ли улицата? Винаги са започнали тази... Ало? То няма улица изобщо. What? Но са изоставили. Работниците си заминаха за Бургас. Аз за Бургас. Тук бригадата учиш в Стара Загора. Големи периоди ги няма никакви. Ако не се спъня и чупа нещо, в момента правя репортаж за Радио Пловдив. Дори няма нужда да напускам града, да се чувствам като истински военен журналист. Вау. А той мирише гадно, така ли? Разбрах от хората, че това 6 месеца седи така. 6 месеца? Разкопано, възрастни хора по улицата падат в изкопите и така. Сериозно? Чакай сега. Дупката беше гигантска. Как възрастен човек ще падне в дупката? Кой остава тръби и си разни инструменти просто така? И на ВИК са обещали, че ще го довършат. Това цялото до края на октомври. Не виждам как. Октомври. Чакай малко. Май гай, днес е декември. Репортажа за тази изоставена ВИК улица съм ви линкнал тук в описанието. Моля. Това нещо с канализацията май се случва там. Що му тръби сменят. Ама що не си ги оправили, не знам. Единственият път, когато мъж обяснява на жена, че не му е голям, е когато убеждава да опитат отзад. Меди най-много боли, когато си студент на каса. Ао. Между другото, относно касите, мога да похваля Фантастико. В София е единственото място в супермаркет, където когато си взимам нещо за ядене и искам турбичка, или когато си пазарувам, те ми слагат работите в турбичката. Аз съм в шок, разбирате ли? Аз съм в шок. Ево, големи сте. What? Не, махни се оттам. Котката... What? Защо? Маймуната искаш да е толкова близо.
Ей, йо! О! Баба Яга вече е мотокаристка. Мотокаристка. Мисля, че съм почти сигурен, че няма такава дума. Няма да се слушам такава музика. Мисля, че бях гледал някакво клипче на май беше 12-13 годишно момче, което дърпаше от вейп и суши Димов, което беше малко скандално, но дано този тикток е свален. Някой идва да ме ограбва в 3 и ми спира Wi-Fi. Да, това е рил. Това е наистина много рил, когато падате много игри подред, особено на лига. През нощта. Леле. И някой, ако ми спре интернет, аз ще съм готов да го убия. Защо не? Първи клин в град София. Какво е това? Здрасти, братле. Да. Колко ще получиш според тебе? Сега ще ти кажа, брат. Тук имаме The Last of Us 2 или Battlefront беше това? Това беше май Battlefront 2 имаме тук може нямам идея каква е дългоната игра, но това е Horizon-ката. 30 лева за Horizon-ката поне. За Battlefront тя двойката вече е доста ефтинка, бих казал ни солидни 25 лева, може би за другите игри, ако отзад е Spider-Man единицата, бих казал поне 40-50 лева и отзад не знам какво има, така че да кажем поне едни солидни 100 лева, 100 не, ама 80 лева ще ги закръглим горе-долу за тия игри. Според теб колко ще дам? Не знае. 20? What? Добре. Ти от тук от квартала ли си? От Слатина. Срей съм. Да, срей съм. Здравей. 20 лева? И нашия се съгласи? What? Гайс, не сте ли чували за OLX? Гайс! OLX! Ако цъкате PlayStation, дали 4, дали 5, няма значение, цъкате си игричките, купувате си игричките, ако искате си ги пазите, ако искате не, ама за 5 лева да си продавате игри, това е малко шоково. What? Не знам. Аз миналата седмица си продадох, какво продавах? Май Spider-Man 2 продавах за 110 лева. Стига глупости, гайс. Full прайс почти. Аз се взех за 40 примерно, нещо такова, беше приордър. What? Това е скандално. Сега всичко, това няма как да само игри да купуват или продават, предполагам. Той човек почна много често им излиза и видях, че сте ми го спратили много пъти. Нямам идея. Ремонтира конзоли като гледам. Найс. Защо не? Но може би това, че купува игри е просто бонус. Предполагам. Като гледам гърмиже, с толкова нашето момче. Това са 315 кубикови силиконови импланта. Но знаете ли каква е разликата между тях? И двата са кръгли по форма, но единият от тях е ергономичен. Кой? Този отдясно е ергономичен. Тръст. Ергономичният е кръгъл в легнало положение, но в изправено, поради мекият гел, заема къпковидна форма. Докато другият е кръгъл както в легнало положение, така и в изправено положение. И тази част е равна на тази част. В следващото видео ще ви покажа как реално стоят поставени имплантите и за това не забравяйте да ме последвате. Ако намериш съродна душа. Съветват да се последваме, да. Аз вече следвам, трябва вие да ме последвате. Бъдете здрав. Всичко хубаво. Чакай, това... Аз не осъзнах какво се случва. Това е Волен Сидеров в TikTok. Добре, до нови срещи. В битка с Колагин. До нови срещи. Приятна вечер. Аз съм бил тотално off the grid в TikTok. Пичува, информирайте ме какво се случва. Защо Волен Сидеров прави битки с Колагин в TikTok? Благодаря, господин Сидеров. Той политик ли още това пич? Получихме Волен срещу Колагин преди GTA 6. Това е така. Купих си къща на 23. По-ефтино от Моля.
Нах, това няма как. Нах. Това ще изглежда alright. Къде ми е портфела? Къде ми е портфела? Ей! Обърнах си камерата. Защо не може и моите преда така да се дърпат? Защо не може ли и тези така автоматично? Моля! Чакай малко. Абе, това е половин квадрат, май. Йоу! Оу! Това е сик. Това е сик. Има прожектор, който е върху цял... Найс, това е найс. О, не. Не, вижте сега. Аз не съм готов. Защо? Това наистина е битка. Волен Сидеров срещу... Не, няма как. Просто няма как да е срещу нашия човек. Лично тебе ще те запозная с Ибриян Папазов. Лично, ако трябва. 2500 човека гледат Волен Сидеров как играе на битка срещу Мак Папазов. И са в специален стейдж на битката. И Мак Папазов води. Човек става въпрос. С удоволствие, защото аз имам отношение към джаза. Той е виртуоз. Той на тази тема пък нямам думи. Точно това. Да. Няма нещо, което да не може да го изсвири. Нали? С извинение в газа си свирка да сложи и ще свири. Гаранция ти да. Чака Шенген. И тя кой ще цирика? Тя е изгаснала, бе. Как може такива сърце ми гледай, какво са ми дали машинката ни свети, бе? Добре, сега ако не откажат Шенген... Когато баба ти яде 100 лева за Коледа... Браво. О, не. Какво става тук? Ясно. Делта. Добре. Как е на рами тази машина? Бас. Има жени, които имат супруно внимание, има жени, които не получават толкова внимание. Това е заради външния вид. Някакво се лъжеме. Външния вид определящ за една жена. Защото жените никога не казват аз съм по-умна от тая, винаги казват аз съм по-красива от тая. Винаги е било така и винаги ще бъде така. Просто защото на жената най-голямата сила според мен е красотата, не само външното, но и вътрешното. Това на сватба ли? Айде да се, това е на сватба. Отличен Златанин, ще казваме от банката Златанов. Банката Златанов? Защо има Макдоналдс отзад? Сигурното сватбена партия на Таки! Дай! Край. Там 2-3 минути да ме лижеш, окей, ама аз после си искам мандърсане. Там 2-3 минути да ме лижеш, окей, ама аз после... Не гласовете, докато ме постригват. Не. Пичо, аз си пускам телефона на вибрации, когато ме постригват. Няма глупости. Аз знам, че има супер много хора, които между другото си говорят по телефона, си джъткат някакво, когато ги постригват или нещо такова, ама не, човек. Аз се пускам напълно, аз си затварям очичките, направо заспивам. Няма как. Това са моите минути тишина и спокойствие. Така да се изразя. Аз отивам на вечера с приятелки. Георги ли? Приятелки? Така, Георги. Георги ли? Не си коментира. Обичам те. Да ми пишеш и да прибереш муската. Задължително. Ти изключи ли парното? Да, ти заключи. Заключих. Аз ще стана проверя. Аз отивам на вечера. Дейм! Маля тези колко са един с друг. Скандално. Готвък между другото. Не, малкия знае. Абсурд. До сега плака, сега е фул кеш малки. Фул кеш му е добре, няма как. На всички повишавам това за новата година. Сега да дадем, че имаме тест. Не, малко свършваме. Сега тук мисля да свършим. Изпращате още видеа в Discord, за да има какво да гледаме, а отдясно може да гледате последното видео. Сега, чао!